Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Crazy Dona Monster. Сега ще снимам клип на GTA Die Hard в мултиплеер, български сървър. И ще скача един много дълъг склон, който се нарича Рали. И когато се скачиме, там има една писта, тя се нарича Чилят. И така, и ще почвам да вървя. Избрал съм бързичка кола, Съм да ви поясна. Когато минете от тук, ще ви е много по-лесно. Не ме полания път е много стръмно и е трудно. Поръчвам ви, че по-точно това, защото този е по-лесен. И така, ако искате да снимам на други... Опа, този войс го пропускам. Ако искате да снимам и на други игри, пишете в коментарите. Сега ще снимам на GTA, както виждате. Аз го бях казал в началото на клипа. Може следващия клип да ми е на Minecraft. Ама нищо не се знае, може пада и на GTA или на CS. Нищо не се знае. Тук трябва много да внимавате, само да ви поясня, защото ако паднете и вече няма да ви се иска да се катерите, ще става гадно. Но по-скоро доста гадно, защото падате, вие сте струдили толкова много. Опа, ето малко газ, е някаква горичка, газ. Опа, ударя. Няма да дадете верно газ, защото е прав пътя. Но че не дейте много натискайте гъста, че ще паднете. Опа, какво страна е? Колата ми избега. Ще си взема нова. Пак същата. Защото познах с нея, де. Опа. Има нещо пребъгано в този сървър или има пребъгано нещо. Сега тук да ви пусна е много гадно, защото има мъгла и нищо не се вижда. Много е гадно тази мъгла. Опа, ще ме да панеме. Като виждате, изкачихме се много нагоре, има още доста... Както виждате, изкачили сме се много нагоре. Вижте долу. И ни очаква още доста. Опа. Тук е стръмничко, внимавайте. Тук изобщо не давайте газ, че е много стръмно. И е много опасно да е. По-добре не дейте да гледате надолу. Дърветата са много странни, вижте ги. Сега на къде? Разгреших. Оп, не! Ес! Задържах се. Накосам. Оп! Още един път. Вече карам внимателно. Съм да ви кажа. Тук изобщо не давите газ, нито нищо, че е много стръмно, ще е вече много опасно. Качваме се нагоре. Още доста ни очаква, както гледате. То си е висок склона, де. Даже доста висок. Нещо подобно като Еверест. Даже май по-голем. Стигнете до тук, де. Опа. Защото е прав път и има да дадете газ. Мага стигнете до този завой. Спрете газта и натиснете спирачки, защото става вече лошо и май го изкачваме вече. Има още да се катерим догоре. Пак да ви поясна, той много висок върха. Не трябва поне 30-40 минутки да го изкачите. Даже и повече. Знам вече колко скачвам. Сигурно някъде 30 или колко. Не знам. А сега на картата да гледам, че да бъркам пътя.
Нещо там, някой се е гръмнал там. Ще избирам. Който беше гръмнал тук не е имал късмет, когато се изкачва. Само да ви кажа, кога стигнете това червено-бялото, значи сте близко до върха, даже го е табелата Ню Йорк и вече сте близо, защото табелата Ню Йорк е там. Опа, тук стават така грешките, може да паднем. Ще стане много зле, ще да бъде пълната потия. Бяхме паднали, а ни оставаше толкова малко. Но все пак не съм паднал и съм още на колата. Май го изкачих, това май е последния завой. Да, това беше последния завой. И вече се изкачихме. И го е мястото, то се нарича Чилият. Само да ви покажа как се пише. Пише така. За тези, които не знаят, пише така. Пишете в коментарите, абонирайте се, лайквайте и до